участие в этом деле. Ай, кажите нещо по-български для нашите българи. На нашите българском да кажа, мили и скъпи, чудесни сме, хубав народ, един от най-старите тук в Одеса. Искам да ви кажа, не забравяйте, че има такъв център. Идвайте, ще ви посрещнат, тук изложби, библиотека, школа, конгрес голям, един създава се постоянно тук. Ну, живеем както можем. Вие уже колко как ръководител от този център? Над 25 години вече. Над 25 години? Да, години. Но то така вече, пенсионер вече. Но трябва да ви кажа... Извините за нескромный вопрос, а вие си колко години? 82-а. 82-а? Съм родом от Бургуджи, Арцизски район. Ну, как да ви кажа, много хора имаме тук. И най-главно, че идват центъра открит в присъствието на премиерите български. Ето този килим съпругата на премиера в България подари. И постоянно дарения идват в България, независимо, че тя не е най-богата в Евросъюза, но ние имаме прекрасни отношения с консулството, с посолството и почти всички президенти посетиха нашия център. Само Радев и Зеленски. Но за 25 години... По случай войната. Но аз надявам, че и те ще надникнат при нас, защото ние сме открити и имаме такова добро лице в европейските програми и естествено в нашата държава Украина. Премного сме благодарни за вашата работа. И на вас също.